контакти с извънземни цивилизации, новата парадигма, бъдещето на човечеството. The title is Extraterrestrial Contact with Extraterrestrial Civilizations and the New Paradigm, the Future of Humanity. Защо е така формулирана тази тематика? Аз бих обяснил в моята лекция по-нататък. Why we have chosen this topic, I will explain later on during my lecture. На большинството хора на Земята вече е ясно, че съществуват НЛО обекти. The majority of mankind already knows that there are UFO. Ние имаме достатъчно много артефакти, които доказват посещение на извънземни в течение на хилядолетия, може би милиони години. We have enough artifacts proving that there have been visits to planet Earth on behalf of extraterrestrials for thousands and even millions of years. Те по един или по друг начин са влияли върху развитието на нашата цивилизация. And extraterrestrials have influenced the development of our civilization in one way or another. И сега ние имаме също достатъчно много факти, които доказват, че в нашето съвремие някои среди поддържат постоянни контакти с представители на извънземен разум. And now we have enough evidence that in modern times today there are certain circles who are in constant contact with civilizations. За голямо съжаление обаче тези контакти са на ниво меркантилност или стремеж за технологически развитие в ущърб на човечеството. Fortunately, these contacts have the goal, the aim of technological development, and the reason for them is not altruistic one, if I could say so. Ето защо ние поставяме въпрос, ако годините, които предстоят пред нас, бъде осъществен цивилизационен контакт с такива представители, как то би повлияло на нашия мироглед и на нашата парадигма. So the question is if in years to come we establish contact with such civilizations, how would this influence the outlook of humanity and mankind in general? По тая тема аз имах честта и възможността да поканя гости от чужбина лектори, които ще ни запознаят с фактология, с неща, които са свързани с тая тематика. So in view of this, I have invited lecturers, guests from abroad, who will have the honor to have them introduce us to facts and knowledge information on this topic. Това са професор Стан Фридман от Канада. Професор Стан Фридман from Canada. Ерлинг Странд от Норвегия. Ерлинг Странд from Norway. Роберто Пиноти, Италия. Роберто Пиноти from Italy. Габор Таркали, Унгария. Габор Таркали, Hungary. Леонид Ксанфомали. Леонид Ксанфомалити. Представител на Руски институт за космически изследвания. From the National, from the Russian Space Research Institute. Владимир Биболотти, Италия. Владимир Биболотти from Italy. Гари Хезелтайн. Гари Хезелтайн. И Роберто Негри от Италия също. And Роберто Негри from Italy. Също искам да кажа, че тук на нашата среща, както при предишните срещи, присъства съпругата и вдовицата на моя приятел Димитър Делян. I would like to tell you that at our meeting today, like in previous meeting, we have the wife and widow of my dear friend Димитър Делян. Това е човекът, който постави началото на тази уфология, да речем, или начина за събиране и обяснение на нещата още в средиземноморско време. This is the man who started ufology during the time of socialist rule in Bulgaria. И това е може би началото на
една по-систематична, по-синтетично изследване и събиране на данни. And the beginning of systematic approach to data and evidence gathering. Отново искам да повторя, че конференцията има до голяма степен и по-научен характер от гледна точка на това, че ние искаме все пак да опишеме явленията, свързани с НЛО и извънземен разум. I would like to say once more that we are trying to have a scientific approach here at the conference because we want to explain the nature of UFO phenomena. Което е малко по-различно от начина на колегите уфолози, които все пак аз уважавам тези организации. And it is this approach is a bit different from the approach of other colleagues who work on the topic of UFO, whom I respect. Но аз считам, че позицията на научните среди е много важна за обществото от гледна точка на бъдещето на тези контакти, бъдещето това, което ще се случи в близките няколко години. But I think and I believe that the position of the scientific society is very important with the view to what is about to happen in terms of the contact with extraterrestrials in the future, in the recent future. Аз искам да благодаря и на моите спонсори, тъй като без тяхна помощ нямаше да бъде осъществено това мероприятие. I would also like to thank my sponsors, without whom this event wouldn't have been possible. На Лакмус, това е туристическа агенция. Лакмус Travel, на Търговско-промишлената палата в Стара Загора. Commercial Industrial Chamber in Стара Загора. На моят приятел Илиян Илиев, който осъществява медийната продукция. My friend Ilyan Ilyev, who is responsible for the media coverage. И на моето семейство, което е органите. And to the members of my family, who are the organizational committee of this event. Така. Сега бих искал да започна с моята лекция. I would start with my lecture now. Значи, когато говорим за първия слайд, когато говорим за контакт и за това, за което извинявам се, че започвам така, тъй като и гледам да се вложа в графика, колегите да не ущърп, да няма ущърп за колегите. I begin right away because I am trying to stick to the agenda so that my colleagues and the rest of the lecturers have enough time for their presentations. Когато поставихме този въпрос за контакт с извънземни и смяната на парадигмата и спасението на човечеството, имахме предвид. When we put forward the issue of the contact with extraterrestrial civilizations and the salvation of humanity, what we had in mind was. Значи, търсенето на извънземен разум и въобще търсенето на живот се оказа една много сложна задача. Was the following, the search for extraterrestrial intelligence and life outside of planet Earth proved to be a very complicated task. Не от толкова от технически характер и научен, колкото от морален и психологически. Not so much from technical and scientific point of view, but rather from an ethical point of view. Хилядолетие е насаждано на човечеството, че ние сме единствените, че ние сме върха на пирамидата на цялата Вселена. For thousands of years, humanity has been led to believe that we are the only ones throughout the universe. Някожните посещения на извънземни на Земята са били обожествявани, но не и възприемани като същества от други светове. Extraterrestrial visitors to Earth were seen as godlike creatures, but not as creatures from outside planet Earth. Когато говорим за смяна на парадигмата, аз бих искал да се спра на парадигмата, която живеем в момента. Това е на мирогледа ни и на това е на начин, по който ние си обясняваме света и природата около нас.
when we speak of shifting the paradigm, I think that we should first talk about the paradigm which we follow when we try to explain the world out, surrounding us today. Без да се спирам на предишните точки, които ги прескочих, аз бих казал, че смяната на парадигмата without going into detail, I skipped part of my lecture. I would like to say that the shift of the paradigm. Бих казал следното. Не е шокиращо да смениме парадигмата, тъй като на тази схема са показани колко пъти ние сме сменяни. Has to do with the following. It is not such a shocking notion, shifting the paradigm, because here on this chart you can see how many times we have already done this. Това е една от малка част от времето, в което се сменя парадигмата. So this is just a short section of time which is available on the chart showing shift of paradigms. Тук не говорим за гръцка, китайска и египетска цивилизация. And the Greek, the Chinese and the Egyptian civilizations are excluded from this chart. Това е смяната на парадигмата, която е свързана с последните 450 години. So this chart shows the shifting paradigm over the past 450 years. На основата на които смени ние в момента живеем и си обясняваме света. And based on those shifts, we have a paradigm that explains the world around us today, and we live by it. Галилей поставя основата, Айнщайн завършва сегашното ни представа за света. Галилео put the fundamentals, and Einstein is the final one who това е една рисунка хубава, която аз много я обичам. Това са нашите представители на нашата парадигма. I like very much this image. You can see here the representatives of today's paradigm. Тук са представителите, всичките пионери в определените области. All the pioneers in their relevant fields. Какво представлява нашата представа за Вселената? What is our view of the universe? За голямо съжаление, ние живееме в един материален контактен свят. Unfortunately, we live in a materialistic, in a material world. Ние считаме, че само това, което може да пипнем и което може да видим, това е светът, който ни заобикаля. A sensory world, and we believe that the world we live in consists of only the things that we can touch, we can see, we can feel, we can sense. Това е може би една от грешките ни, че ние фактически градиме нашата парадигма върху сетивата си. So probably this is one of the mistakes we are making, that is we are building our paradigm based on our sensory abilities. За голяма изненада обаче се оказва, че светът, който ни заобикаля, се определя от това, което ние не виждаме. To much of our surprise, however, it turns out that the world surrounding us is defined to a great extent by things which we cannot see. Преди 400 години е направена една голяма грешка в философията на човечеството, това се нарича картезианството. 400 years ago, there was a great mistake in the philosophy of mankind, and this mistake was actually based on the Cartesian point of view. Нютон е един от основателите на това нещо, тъй като той е неговата теория, се е считал, че описва всичко. Newton is actually one of the beginners of this mistake because it was considered that his theory actually explains everything. Считал се, че всичко, което е около нас, може да бъде раздробено и представено като часовников механизъм, материалния свят. People believed that everything which surrounds us could be broken down into pieces and represented as something like a clockwork.
А всичко, което ние не можем да видим, то е предмет на религията. And on the other hand, everything which is invisible is belongs to the realm of religion. Тази пътечка, между прочим, ни заведе доста надалече и доста далече от природата. This way of thinking actually brought us quite far and distanced us from nature quite a lot. Тогава е било много удобно за развитието на онзи материален свят, развитието на технологиите. This theory was very convenient for the development of the materialistic world, for the development of technology. Сега обаче ние разбираме с развитието, например, на квантовата теория, че материята е зависима от съзнанието. However, now we are starting to see that with the development of the quantum theory, especially that matter depends on consciousness. Че тази лявата част на тази таблица е силно единна между дух, материя и информационно поле. And the left-hand side of this chart that you see actually represents a unity between the spirit, the matter and the informational field. Ние до вчера си представяхме, че Вселената е възникнала така наречен голям взрив. We imagined until quite recently that the universe came to exist after the Big Bang. Ние бяхме спокойни до ден днешен. We were quite convinced and quite assured. Докато не си задавахме въпроса какво е било преди. About it until we asked ourselves the question what was there before. Нещата са изключително странни преди какво е станало. It is very strange what happened before is quite bizarre. Както казах преди малко, ние се базирахме на това, което виждаме и считахме, че това е нашия свят, който съществува около нас. I already mentioned that we used to think that what we see is the world. Тази опростена схема на Big Bang, на големия взрив, до сега работеше идеално. This simplified chart scheme explaining the Big Bang actually worked for us pretty well. Ние знаеме това, което виждаме. We know what we see. Но ние не знаеме това, което зад границата, което може да видим. But we don't know anything about what we could see beyond, actually about what is beyond what we can see. Нашата цивилизация е нещастна, защото тя се базира на електромагнитно излъчване. Our civilization is deprived, is miserable because our beliefs are based on the electromagnetic radiation. Ние може да видим само това, което достига до нас с скоростта на светлината. We can only see what reaches us with the speed of light. Явно тук има някои неща, които ние трябва скоро да променим. It is obvious that there is something we need to change soon. Едно от нещата, които са голямата загадка на съвременната физика. One of the big enigmas of today's physics. Това е, че ние може да наблюдаваме и описваме това, което се базира нашата парадигма върху само 5% от това, което е в Вселената. Is that we can observe and explain what our paradigm is based on only using 5% of what is available in the whole universe. Ние не можем да видим останалите 95% какво представляват енергия ли е или е материя. We cannot see what the rest those 95% is. Is it energy? Is it matter? Моето мнение е, че именно това е нещастието на човечеството, че ние сме електромагнитна цивилизация. So I think that this is the problem of mankind that we are an electromagnetic civilization. Другия феномен, който е странен в нашата вселена, това е така наречената тъмна енергия. The other phenomenon which is quite bizarre in our universe is the so-called dark energy. Когато Айнщайн създава обща теория на относителността,
when Einstein developed his general theory of relativity. Това е 1916 година. In 1916. Вселената се е считала стационарна. It was believed that the universe was a stationary one. Хабъл открива разширяването на Вселената. Discovered the expansion of universe. И Айнщайн, който до тогава е подгонвал решенията си за стационарна Вселена, е бил принуден да ги коригира. And Einstein, who was actually putting forward his solutions about the stationary universe, had to change them. Това е благодарение на един неизвестен за много хора, млад математик, Александър Фридман, който умира много рано от туберкулоза. And this happened thanks to one mathematician who is not so well known to the general public, Alexander Friedman, who died quite young from tuberculosis. Той открива това решение, но великият Айнщайн няколко пъти му го връща, обиден, че едва ли не млад човек може да направи нещо над гения. So he was the discoverer of the solution, but Einstein actually returned his solution quite a couple of times because he was offended that such a young scientist could disprove what a genius thought was right. От тогава съществува така наречената теория на разширяващата се Вселена. So from then on the theory of the expanding universe exists. Ние наблюдавахме това до преди 20 години как се разширява Вселената с една нормална скорост. Up until 20 years ago we were able to observe how the universe expands at a normal speed. Но чудото стана преди 20 години, когато се установи, че Вселената не само се разширява, но тя се разширява ускорено. But the miracle which happened took place 20 years ago when we discovered that not only does the universe expand, but actually it expands in an accelerated way. Нещо е станало преди 5 милиарда години в нашата Вселена, което е накарало Вселената да започне се ускорява. So something happened 5 billion years ago in our universe which made it accelerate. Нещо се ражда, нещо ние не виждаме. Something was born, something which we cannot see. Алберт Айнщайн, когато искал да докаже, че Вселената е стационарна, when Albert Einstein wanted to prove that our universe is a static one, прави едно малко мошенничество. He used a small trick. Той слага с ръце ето тази константа. He used this constant value that you see over there. Когато открива, че Вселената се разширява, той казва, това е най-голямата ми грешка в живота. So once he discovered that the universe was expanded, he said that that was his biggest mistake in life. Ето е там в червеното, в неговото уравнение, това е направено, за да имаме стационарно решение. You can see it in red in this equation, and it was introduced in order to have a solution proving the static nature of the universe. Но преди 20 години се оказа, че тая константа тя работи. But 20 years ago it turned out actually that this constant value serves its purpose. It works. Оказа, че интуицията на гения не го е подлагала. So the intuition of the genius did not mislead him. Това е нашата представа за Вселената в момента. This is our view of the universe now. Един от големите въпроси, който възниква във Вселената, нашата представа за Вселената, това се случи преди също 15-20 години. One big question in relation to our view upon the universe emerged also 15-20 years ago. Това е карта на реликтовото излъчване.
This is a map of the relict radiation. Това е фактически излъчването, което е се отделило от плазмата, която е изстила в Вселената. Това е преди 13,5 милиарда години. So this is radiation that was emitted when the plasma was cooling 13.5 million years ago. Това е така нареченото 3 градусово излъчване, което носи информация какво е представлява Вселената при своето раждане. So this is the so-called 3 red radiation which shows what it looked like when it was beginning. По теорията на големия взрив това трябваше да бъде една равномерна картина. So according to the Big Bang theory, this had to be a quite smooth picture. Оказва се обаче, че нашата Вселена се родила със структура. But it turned out that our universe was born with a structure here to it. Въпросът е откъде е тая структура? But the question is where did this structure came from? Сега, когато ние вече знаем, че сме една от многото Вселени, now that we know that our universe is one of many universes. Въпросът е дали ние не носим наследствена информация от друга загинала. The question is do we carry any information we have inherited from another universe which has died? И дали по теория на Копанковата теория дали между вселените може да има така наречения тунелен ефект? And is a tunnel effect possible between universes, which is actually a statement from the quantum theory. Това е един модел, значи възниква въпросът, какво се е родило в началото? So we have the question, what was first at the beginning? Явно нямало е така наречената начална точка. Obviously there was no starting point. А имало някакво поле, от което се родила материята. But rather a field from which matter was born. Ще го върна това и ще го повторя. Значи тук всеки пик в това поле, това се казва инфополе, но самия Айнщайн, когато става... Значи Айнщайн има един много интересен еволюционен трек в развитието си на мислене. Einstein has a very interesting evolutionary track in his way of thinking. За създаването си на специална теория на относителността. So for the creation of the special theory of relativity. Той било му необходимо да отрече ефира. He needed to denounce Ефир. Ето. Окей. The next... Чайте се, отнесах се аз нещо. Така. Но, когато създава обща теория на относителността... So, when he developed the general theory of relativity... Той разбира, че пространство и време без материя, без нещо вътре не може да съществува. He realized that there could be no time and space without matter, without something in it. Не е вървяло да го върне ефира на сцената. So he could not put back ether which he had denied. И той въвежда понятието физически вакуум. So he introduced the notion of physical vacuum. Когато се откри така наречената ускорена и структурна Вселена, when the so-called accelerated and structural universe was discovered, моите колеги физици се усъмниха, че е имало Big Bang и въведоха така нареченото понятие инфо. My colleagues, the physicists, actually started to doubt the Big Bang. Но инфо представлява същия физически вакуум. But it is actually the same physical vacuum. И някога този инфол започва да се разпакетира и се превръща в материя. And at some point this infol started to disband and turned into matter. И всяка точка от този инфол ражда една Вселена.
And every point of this info gave birth to a universe. И ето това, което виждате, това е инфо, което ражда различни вселени. Това са всеки пик една отделна вселена, в зависимост от това колко енергия е била посочена. Each peak here is a different universe depending on how much energy there was available. Масата на тая вселена се определя от енергията, която е била разпакетирана. The mass of each universe is actually determined by the released energy. Това е още един такъв числен модел. Виждате още по-ясно колко много вселени са между всички вселени. Model, so you can see how many universes there. И един от тези пикове сме ние. So one of these peaks that you see here is our universe. Това е един от фантастичните ефекти от квантова механика. This is one of the fantastic effects of the quantum mechanics. На който се базират и транзисторите, между прочим. On which transistors are by the way based. Това е така наречен тунелен ефект. This is the so-called tunnel effect. Че нещо може да мине там, където не е възможно. Which explains that something can pass through a passage where a passage is not possible. Всичко това ви го казвам, защото това е директно свързано с появата и с това, което ни предстои с извънземните. I'm explaining all this because it is directly related to our future relations which are about to take place with the UFOs. Ето ви така една картинка, но тя е далеч от истината. Картинка на мултиселените, защото ние не може да си представим нашата така мали мултиселена, но... The multiple universes, which is not very consistent ones, because we cannot imagine even our universe, let alone... Всичко това, между прочим, е едно от базите, които аз самото начало казах, човек трябва да е силно неграмотен, да счита, че няма разум в голямата вселена. So this all proves something which I said at the beginning. One needs to be very ignorant in order to think that there is nothing else in the big universe. И че това сме ние единствени. And that we are alone. Ето ви, например, така както ние си представяме вече, нали, горе-долу. Една вселена загива, ражда друга. So this is our view now, more or less, that once a universe dies, another one is born. Значи някои хора казват всичко това са фантасмагори, но аз би ви казал, че това са реалност. Many people think that this is so unbelievable, it is so far-fetched, but I would answer that this is reality. В нашата вселена ние наблюдаваме черни дупки. In our universe we can observe black holes. Черната дупка засмуква материя. A black hole actually draws in matter. И след като е засмуча тая материя, се оказва, че тя е дематериализира, т.е. отново е превръща в вакуум. And once it sucks in matter, it turns out that that matter is dematerialized, that is, it turns into vacuum again. И някъде, някъде, този вакуум се превръща отново в материя. And somewhere, some place, this vacuum turns back into matter again. Тоест нашата мултивселена представлява нещо като холандско сирене. So our multiple universe resembles Dutch cheese in a way. Друг е проблема, в момента ние, който трябва да разбереме, в каква вселена живеем, в какви размерности. Another problem which we should find a solution to now, which we should understand, is the dimensions, excuse me, of the universe we live in. Значи ние живеем в така наречени, аз отново повтарям, картезианството ни е направило малко слепи във всички отношения. So the Cartesian way of thinking may thus blind in a way, in many respects. Ние живеем в тримерен, айде сега допуснахме четиримерен свят. We thought we lived in a three-dimensional world, now we have admitted four dimensions. Ние не можем да си представим, че, например, Вселената може да има и други измерения. But we cannot imagine yet that the universe could have other dimensions. Ние приличаме на мравката, която живее в двумерен свят и никой не може да си представи тримерния. We resemble the ants which think that they live in only two dimensions and can never imagine that there is a third one.
Но тези размерности съществуват извън нас. But those dimensions exist. И когато ние вървим надолу в структурата на Вселената, and when we go deeper and deeper in the structure of the universe, и колкото ние вървим към по-големи и по-големи горещини, т.е. енергии, and when energy increases, because we go deeper and deeper, ние разбираме, че там се появяват размерности, които ние в момента не усещаме, не виждаме. And heat also increases, and we begin to understand that there are dimensions that we cannot see right now. Ние живеем в тримерен свят, защото ние сме истинали в този тримерен свят. We live in a three-dimensional world because we have grown cold in this world. Но ако решим да влезем надолу с по-големи енергии, ще видим и другите размерности. But if we decide to penetrate deeper where the level of energy is higher, we will understand that there are other dimensions. Това е може би това, което ние не разбираме в света на елементарните частици. So this is probably what we still don't understand with respect to the world of elementary particles. Там възниква, освен тия четири размерности, възникна канал информационно поле. And in that world, besides the four dimensions, there is another channel, informational field. Този канал може би носи структурата на това, което в квантова теория се казва, ако видиш обекта, го виждаш, ако не го видиш, той не съществува. So probably there lies the structure of what the quantum theory says, that if you see an object, it exists, and if you don't see it, then it doesn't. Това, което в момента аз говоря, това е една от върховете на в момента на физиката, така наречената струнна теория. Струнната теория обаче, what I am explaining now is the so-called string theory, which is one of the peaks of the theory now. Това е опита да се свърже макросвета с микросвета. Actually, string theory tries to explain the connection between the macro and the micro world. Много е красиво математически, но недоказуемо. It looks very good from mathematical point of view, but it cannot be proven. It is unprovable. За съжаление, ние до тук сме стигнали, да? Unfortunately, this is as far as we can get. Страшното от това, което ние не можем да си представим, това е дъното на материята. Actually, what is the most fearful thing, and which is unimaginable to us, is the bottom of matter. Нашите ускорители могат да стигнат до 10 минус 18 сантиметра. Accelerators can reach a value of 10 minus 17 centimeters. Дъното обаче е 10 на минус 33, това е предела на Планк. But actually, the bottom value is 10 by minus 33 centimeters. Там изчезва цялата ни физика. And there, all the physics which we know is simply disappears. Другият ефект, който ние в момента не знаем, който е свързан с извънземните. Another effect that we are unaware of right now, that we cannot explain right now, and it is related to UFOs, to extraterrestrials also. Един от красивите резултати на уравнението на Айнщайн is one of the beautiful results of Einstein's equations. Че вие може да пробиете пространство по два начина. And it is the following, that one can penetrate space in two ways. Единият начин от уравнението на Айнщайн да имате голяма маса. One way based on Einstein's equations is large mass. Това са черните дупки. And it relates to black holes. Другият ефект е да имате голяма енергия и да изкривите пространство. And the other is by having a lot of energy and distorting space. Какво означава да изкривите пространство? Това означава да прескочите от една точка в друга без въобще да губите време. What is space distortion? It is actually jumping from one point in space to another without wasting any time. Аз на моите студенти винаги казвам, вместо да тичате между два хълма, да ги съберете на едно място. So I explain this to my students in the following way. Instead of running between two hills,
you just put the two words together. Ето това може би се използва от нашите визитори извънземните. So probably this is what our extraterrestrial visitors are doing. Другото, което е фантастичното в квантова теория, в света на малките частици. Another thing which is quite unusual and fantastic, I would say, in quantum theory and in the world of small particles. И това, което не може в момента ние да го осъзнаеме. And it is something which we cannot fathom right now. Че ако две частици се родят заедно, is the following that if two particles keep coming to exist, те през цялото си съществуване си общуват. They communicate between themselves throughout their existence. Общуват, но не контактуват. They communicate although they're not in contact. Защото контактуването, това, което ние разбираме, че трябва да го чукнеш, да го удариш, а те си обменят информация. Because contact is has to do with our sensory perceptions, but actually such particles exchange, communicate information. Това означава, че нашата Вселена, която се родила някога, this means that our universe, which came to existence some time ago, и частиците са били повечето заедно, and when particles, most of them were actually together, сега си общуват непрекъснато. Тоест, ние имаме информационно поле, което е паралелно с нас. Now is a universe of particles which communicate among each other now. So there is an information field which exists in parallel. Това означава, че вие чрез информацията можете от всяка точка в друга точка на Вселената, без загуба на време и скорости, да общувате. So this means that there could be communication among and between any point within the universe and another point without any need to use time or speed or space. В Сан Марино аз се запознах с един монсеньор Басти. In San Marino I met Monsignor Basti, който е фантастичен математик и специалист в квантови компютри. Who is a great expert in mathematics and quantum computing. Computers. Computers. Идеята, която аз изказвам и която той също приема, това е именно начина на общуване в тая безкрайна Вселена, защото независимо, че той е религиозен деятел, той счита, че това е може би и в основата на религията. So he shares this theory that I believe in, this theory of communication among particles, even though he is part of the religion, realm of religion, and he thinks that this could be an explanation of religion also. Другия проблем, който е в нашата парадигма, това е скоростта на светлината. Another problem is existing in our paradigm now is the speed of light. Вижте, не може в тази безкрайна Вселена да има крайна скорост. In this universe there could not be indefinite speed. За да съществува една система стабилно, тя трябва да може да си контактува, т.е. да обменя информация между всяка точка. In order for a system to exist and be stable, there should be communication among all points in it. Това означава, че Вселената работи на квантовия принцип. This means that the universe operates based on the quantum principle. Но не и на принципа на теория на относителността. And not on the principle of the theory of relativity. Ето ви един още един въпрос, как те могат да достигат до нас без да губят време. So there is another question, how can extraterrestrials, excuse me, reach us without using any time? Телепортацията, която е термин фантастичен, teleportation, which is actually a term from fantasy, на базата на квантовите ефекти става реалност. Becomes a reality when we look at it from the point of view of the quantum aspect. А защо да не мислим, че те се движат в физическия вакуум? Why not accept that extraterrestrials
move in the physical, within the physical vacuum. Там няма време, няма пространство. There is no time and space. Може би това е също ефект на придвижване в тая безкрайна вселена. Maybe this is part of the movement effect in the indefinite universe. Да, Айнщайн никога не разбира квантова теория. Yes, so Einstein never understood quantum. Така. Това, което ние започваме да дискутираме, това е, че може би някога, а то няма да е далечно бъдеще, контакти ли с извънземни? So what we are discussing now is that probably sometime, which would not be in the far future, the contact with extraterrestrials ще смени нашето знание и нашата парадигма. Will actually change everything we know and will lead to a shift in our paradigm. Ние ще почнем да мислиме глобално и то не като богове на природа, като елемент на природа. And we will start thinking in a more global way and not see ourselves as the gods of nature, the masters of nature, but actually as part of nature. Другият проблем на нашата парадигма. Another problem of our paradigm. Тъй като времето ми напред, бих се спрял на нещо място в природа. Is our place in nature. Значи това, което 2000 години, а може би и повече, чрез религиозни учения и така нататък. For 2000 years, maybe more religious thinking. Е наслагано в човечеството, че ние сме върха на пирамидата. Has tried to make humanity believe that we are at the top of the pyramid. Тоест, ние сме тези, които трябва да управляваме света. Meaning that we are the rulers of the world. Ние сме тези, които трябва да ползваме света за наши блага. We are the ones to exploit the world to our benefit. Това е в резултат на тази банана на кора картезианството. So this is all based on the Cartesian way of thinking, which was a mistake. Един от големите проблеми на картезианството е, че ние лекуваме не цялото тяло на човека, например. One big problem related to it is that we are not healing the whole body, the whole human body. Ние лекуваме орган и увреждаме съсед. And we actually only medicate an organ, which is to the detriment of other organs in the human body. Може би това някога е било удобно да се раздробява всичко на елементи, но сега вече не. Maybe this was a convenient way of thinking, breaking everything into pieces, but now it doesn't work anymore. Това, че ние поумняхме, може би ще ни се наложи да преосмислиме нашето място в природа. We have become more intelligent and we need to rethink the position, our position within nature. Това е така нареченото системно мислене и екологично мислене. This is the so-called systematic holistic thinking, environmental thinking. Ако тези, които идват при нас, so if those who are about to come to us са ни надживяли с стотици и милиони години, have outlived us by hundreds and millions of years. По всяка вероятност са решили тези огромни проблеми, които постоят пред нас. Most probably they have already found the solutions to all those big problems that we are facing now. Енергетика, изхранване, здравеопазване, дълголетие. Energy, food, healthcare, longevity. И най-важното е запазването на природата, в която живеят. And preserving the environment, most important. Ето затова ние трябва да разбереме, че ние първо не сме единствените в тази вселена. So what we need to realize is firstly that we are not alone in our universe. Колкото по-бързо изфърлиме това понятие единствени и обожествени от нашата философия, толкова по-бързо ще възприемем един бъдещ контакт. And the sooner we reject this notion of being the only ones, God-like creatures in our universe, the sooner we will be able to establish contact with extraterrestrials. Някога човечеството наистина е живяло в синхрон с природата. So mankind used to live in harmony with nature. Някога човечеството е могло да работи в синхрон с природата.
A long time ago, humanity was able to work side by side with nature in synergy. Ние търсиме форми на нашето общество да не вредим на природата. So we are looking to forms of human civilization which do not harm nature. Но ние имаме всичките тия цивилизации около себе си. But we actually have such examples around us. Вижте опростения модел на мравуника, на кошера. You can see the simplified models of insect societies, of ants, of bees. И най-накрая човешкото тяло. And last but not least, the human body. Това е една система, система от самостоятелни клетки. So the human body is a system of independent cells, които имат собствени функции и собствен живот. In a way, with their own functionalities, with their own life. Те живеят заедно. Living together, existing together. Всеки си знае работата и функциите. Each cells and each insect knows what they need to do. Пречи и помага на съседите. Не пречи и помага на съседите. Without actually interfering with neighbors, but helping them. Другият проблем, който е на човечеството и който ние трябва да разберем, е свързан с парадигмата. Another problem which humanity is facing and which has to do with the paradigm. Това е, което непрекъсно се счита, че духа е нещо, което се дава от някъде. Is the following that the spirit is something which is being granted, bestowed from somewhere. Има голяма разлика между съзнание и дух. There is a great difference between spirit and consciousness. Съзнанието, това е възможността на една система да реагира на външно въздействие. Consciousness is the ability of a system to react to external influence. Съзнание има всичко, което може по този начин да взаимодейства с околната среда. Everything which can interact with the environment in such a way has consciousness. Имат растенията, имат животните, имаме и ние, но нашето съзнание е малко по-високо, как се управляемо съзнание. Тоест, ние не реагираме с първа сигнална система. So, plants have it, animals have it, humans have it, but the human consciousness is a higher one. Духът е нещо друго. The spirit, however, is something different. Духът, това е резултат на обучението на живата материя при взаимодействие с околната среда. It is a result of the teaching of the living matter in the process of its interaction with the environment. При това обучение става натрупване на информация в живата материя. In the process of this learning, of this teaching training, there is an accumulation in the living matter. Това означава, че дух има винаги там, където има живот. So whenever there is life, there is also spirit. Колкото по-голяма е степента на обучение на една жива материя, толкова е по-голям нейният дух. The higher the level of education of a living matter, the larger the spirit it possesses. Така че ние, търсейки живот на други планети, означаваме, че ние при всички случаи се срещнем с форми на духовен живот. So looking for life on other planets means that based on this theory we will certainly meet instances of spiritual existence. Тук няма нищо божествено. There is nothing divine here. Ние разбираме в момента, че нашата нервна система. Now we are coming to understand that our nervous system. Не е нищо повече, отколкото натрупване, един хардвер на натрупване на познание. Is nothing more than a hardware based on the accumulation of knowledge. Друг е въпросът как ние формираме около себе си понятието за свят. Another issue though is how we formulate the notion of the world which surrounds us. Това е в резултат на, както се казва, взаимодействието на познанието с социалния живот.
It's a result of interaction between knowledge and social life. Затова казват първите 7 години, защото тогава се формира именно представата за околната среда. This is why they say that the first 7 years of the existence of a human being are very important, because they are the formative years of the understanding of a person about its surroundings, their surroundings. Околното общество формира представата ни за света. So society is the one which forms our notion of the world. Ние виждаме това, което са ни дали околните. So we see what other people, society has allowed us to see. Другата загадка на нашата природа, това са торсионните полета. Another enigma is the torsion fields. Въпреки че те се отричат до голяма степен, even though they to a great extent denounced, но може би това е също разклонището на извънземния разум и неговото предвиждане във Вселената. Probably they are another key to extraterrestrial intelligence and the movement of extraterrestrials across the universe. Аз не мога да разбера моите колеги физици, които отричат това нещо. I do not understand why some of my colleagues, physicians, are denouncing this. След като, например, заряда има електромагнитно поле, because on the other hand there is the electromagnetic field. Масата определя гравитационното поле. The mass defines gravity. Защо пък въртенето да няма торсионно поле, т.е. полето на въртене? And why not rotation create a torsion field? Може би защото не се вписва в тази парадигма, която по-възрастните преподаватели преподават в университета. Probably it is because it is outside the paradigm which the elderly professors are teaching in the universities. Но аз мисля, че торсионните полета са свързани с информационните полета. But I think that torsion fields are connected to information fields. Ето ви една снимка, например, на торсионно поле, което излиза от пирамида. Here is a photo of a torsion field around the pyramid. По-нататък, за да вървим, аз трябва да посекрета тук малко. I need to cut my presentation a little. Един от другите проблеми, това е как, кой и как е станал от маймуната човек. Как се станал? Problem is how man came to exist from the monkey. Това е също много голям въпрос на нашата парадигма. This is another big question within our paradigm. Защото ние считахме до вчера, че законите на Дарвин са валидни за цялата природа. Because up until recently we thought that Darwin's laws were relevant for all nature. Но се оказва, че има един квантов скок в нашето развитие. But it turned out that there is a quantum leap in our development, което много бързо извел човешкото същество извън стандартната природа. Which led man very quickly outside standard nature, if we could say. С откриването на ДНК-то ние разбираме. With the discovery of DNA, we came to know that, че в нашото ДНК някой е бъркал. There was some interference within the human DNA. Какво означава бъркал? What does this mean? Значи някой е сложил няколко допълнителни елемента. It means that someone put some additional fragments in it. Което ни извело много рязко от другите форми на живот на нашата планета. Which led us very quickly astray and in front of other life forms on planet Earth. Защо мислиме така? Why do we think so? Значи ДНК-то на всички живи организми на нашата планета е еднакво, само че по различен начин подредено. Because the DNA of all organisms on planet Earth is the same, but it is structured in a different way. Просто като купчета на Рубик са просто различната подредба определя различните същества. Just like the Rubik cubes, depending on the order of the structure of DNA, there are different beings. Тук явно става нещо, че е станало нещо, което ние не знаем как и защо. So obviously something happened
with the human DNA, but we don't know how and why it happened. Това ще ни го отговорят, когато ние се свържем с извънземни. The answer to this will be provided to us by extraterrestrials once we come in contact with them. Човек в момента започва вече да мисли, ставайки космическа цивилизация, започваме да мислиме как да влезем в цивилизацията. So we are becoming a cosmic civilization now and we are starting to think how we can be part of this civilization. И отиваме на втората част на доклада. Те съществуват. So this is the second part of the report, which says that extraterrestrials exist, but why? Те съществуват и те са различни типове. So they exist, there are different kinds of them. Ние не знаем дали те идват по различни пространства или от различни епохи. We do not know whether they come using different spaces. Те са ни посещавали години и сега ни посещават. They have been visiting us for years and keep visiting us now. Ние знаем много добре, че те са много по-умни от нас, те са по-интелигентни, те са по-възпитани, те имат друг морал. We know very well that they are much more intelligent than us, that they are more polite, they have different and better ethics than us. Това, което мултимедиите се опитват да насоят в обществото, че те са агресивни. What the media are trying to make society believe, that is that ETs are aggressive. Аз мисля, че ние искаме да пренесем нашия модел върху тях. Is, I think, an attempt to transfer our model, our way of thinking and of existing to ETs. Историята показва, че независимо от техните посещения милиони хиляди години на Земята, but history shows that despite of ET visits thousands and millions for thousands and millions years on Earth, нито един апокалипсис на нашата цивилизация не е свързан с техните визити. Not a single apocalypse of our civilization can be attributed to their visits. Тоест, те не са ни ликвидирали, не са се опитвали. This means that they have not tried to exterminate us, and they haven't exterminated us in any way. Значи, едно от нещата, които ние в момента трябва да направим, so that thing which we need to do now is, е да разберем, че контакта с тях ще ни позволи to understand that coming into contact with ETs will give us a chance to да разберем нашите грешки, грешките на нашето общество, грешките на нашата цивилизация. To understand our mistakes, the mistake of our society, the mistakes of our civilization. Когато живеете вътре в една система, when one lives within a system, вие не можете да разберете грешките на системата. One cannot become aware of its mistakes, of its errors. Но когато вие сте извън системата, but once one exits, много е лесно да видите грешките на системата. It is very easy to become aware, to understand those errors, those mistakes. Ето едно от първите неща, които ние ще получим при този контакт, да ни се посочат това, което ние грешим явно. So contact with ETs will allow us firstly to become aware of our mistakes. Къде сме настъпили бананата кора? What misled us? Ние, извинете, че преминем. Значи, един от момента съществува програма, която се нарича SETI, т.е. търси контакт с извънземни. There is a program called SETI, which means contact with ETs. Тук от моите гости има хора, които са работили по тази тема. Some of my guests who have worked on this program. Аз считам, че тази програма I think that this program е хубава, но и сляпа. Is good, but also blind in a way. Защо е сляпа? Защото ние искаме да използваме електромагнитни сигнали. Why? Because we are trying to use electromagnetic signals. Това е същото, което ние в момента не контактуваме, викайки от единия хъм до другия. And this is like not being able to establish contact by shouting from one hill to someone who is on another hill. Или да размахваме факли от хъм до друг хъм. Or actually waving with some signals and trying to make someone on another hill notice us. В тази безкрайна вселена явно отдавна е забравен радиосигнала като средство за комуникация.
So in that universe, the radio signal has probably long been, obviously long been forgotten as a means of communication. Едно от перспективните в момента направления, да кажем, че търсене на инфраструктури около планети. So one direction which is progressing now is looking for infrastructures around planets. Великият Циолковски още в началото на ракетната епоха. The great Циолковски at the very beginning of the rocket science era. Предположи, че една развита цивилизация ще започне да изгражда инфраструктури около планетата си. Suggested that a developed civilization would start building an infrastructure around their planet. И ще изнесе в тези инфраструктури цялата си индустрия, за да не нарушава екологията на планетата си. And will outsource, would outsource all their industrial activities in those infrastructures in order to not harm their planet. Много по-на сам Дейсън предложи същата история. Дайсън also suggested it more recently. Сега ние наблюдаваме около някои планети наистина такива изкуствени структури, които не могат да бъдат обяснени от гледна точка на природата. So now we are observing around some planets the existence of such infrastructures which do not have a natural explanation. Може би това е едно от преките доказателства, че там съществува друга цивилизация, която е много, много, много преди нас. So this is probably a direct evidence of the existence of a civilization which is a lot ahead of us. Така. Значи, програмата SETI се разделя на две части. So SETI consists in two parts. Едната е search, т.е. търсене. The first part is search. Другата е METI messaging, т.е. изпращане на съобщения. And the other one is messaging. Значи, ние дълго години слухтяхме в Вселената. Sending messages. So we have been listening within the universe for years on end. Сега решихме да гугукаме, за да кажем, че ние сме тук. And then we decided to start sending signals in order to notify our existence. Независимо, че някои колеги са против това нещо, да не се показваме. Even though some of my colleagues think that we should not show our presence. Но както се прави тунел, от двете страни трябва да се движи. But when you make a tunnel, there has to be movement on both sides of it. Иначе няма да се срещнете никъде. Otherwise, there will not be any meeting point. Значи ние се опитвахме да изпратиме съобщение. So we have been trying to send out a message. 1974 година от телескопа Ресиво до една, аз не мога да разбера как е избрана тази звезда. To a star which I cannot understand how it was chosen. Тази звезда е на 26 000 светлинни години от нас. This star is 26,000 light years away from us. Тоест до там 26 000 години и обратно още 26 000 години, 52 000 години. So for a signal to travel back and forth, it would need 52,000 light years. Но това съобщение съдържа огромна информация. But the message that we have tried to send out contains a lot of information. Ние сложихме в нея структурата на нашата органика. It contains the structure of our organics. Структурата на нашата слънчева система. The structure of our solar system. На нашото ДНК. Of our DNA. И апаратурата и колко души живеят на нашата планета. And of appliances and of how many people there are on the planet Earth. Ето го колегата Дрейк, който още е жив, който е създател на тази идеология. This is a colleague of mine, Mr. Drake, who is still alive and he is the creator of this theory. Той, между прочим, е създател на така наречената
формулата на Дрейк, по която се изчислява колко цивилизации съществуват. He is also the creator and inventor of the Drake formula, based on which you can calculate how many civilizations are there. Това е другия вариант, който ние се опитахме да гукнем. This is another version of the message which we tried. Ние сложихме тези дискове в апарати, които в момента напускат Слънчевата система. We put these discs in appliances which are now exiting the solar system. Но бих казал, че това уврява работа. But I think this will not yield results. Защото те още 60 години летат и не се излезли от Слънчевата система. Because they have been flying for traveling for 60 years and have not exited the solar system yet. Там, между прочим, е записана Баня Балканска. Баня Балканска е also one of these discs. Това е един от вариантите, първоначалните варианти, които се предполага, че е получен сигнал от извън Земя. This is one of the first supposed signals received from extraterrestrials. Но той си остана така. But it remained unsolved. Това е телескопа Ресиво. This is the Arecibo telescope. Това е новият проект на института SETI, който се състои от 350 антени. This is the new project of the SETI Institute, consisting of 350 antenni. Но поради липса на пари са направени само 40. But there was like a funding and that's why there are only 40 of them completed. Така трябва да изглежда този телескоп. This is how the telescope should look like, the project should look like. Кога се предполагаше, че може да усетим страхотно фини ефекти? People thought that this structure could receive and sense very fine messages. Всичко това, което аз ви го показвам, искам да ви кажа, че е нарушение на официалната позиция на науката, която казва извънземни няма. All this that I'm showing to you now contradicts the official opinion of science, which states that ETs do not exist. Защото вижте колко много средства се влагат в SETI. Just look how much funding SETI receives. В същото време ето го Кеплер. Това е обсерватория специално за търсене на екзопланети. This is, on the other hand, the Kepler Observatory, which is dedicated to the search of exoplanets. Това е търсене на планети с размера на Земята в така наречената living zone, т.е. зона на живот. This is the search of planets, Earth-like planets, with similar to the Earth's dimensions, in the habitable living zone. Значи идеята на този проект е съвсем малка част от нашата галактика да бъде опипана. The idea of the project is to probe a small, very small portion of our galaxy. И да се види колко голямо количество така наречените скални планети, ние сме скална планета. In order to see about how many, what quantity of the so-called rocky planets. Защото на скална планета може да има някаква форма на живот. And these are planets that can have forms of life. И ето ви резултат. Значи само за досегашната работа на Кеплер. Since the existence of the Kepler Observatory. Имаме гиганти и имаме и чуджета, много по-малки от Земята. We have found giants and dwarfs. Друг е въпроса, така речената зона на живот. Another issue, however, is the so-called living zone. Зоната на живот означава, че вие не сте нито много далече, нито много близо до звездата си. This zone means that the distance of a planet is neither too far nor too close to the host star. Това е нашата визия, че трябва да съществува течна вода. It is the so-called liquid theory, liquid water vision. Нашата Слънчева система, три планети попада в тази зона. So, within the solar system we have three planets in this zone. На вътрешния ръб е Венера. Venus on the inner edge. Ние сме в средата. Planet Earth in the middle. И на външния Марс. And on the, at the outer edge is
Mars. Тоест на тези три планети по теоретични изчисления трябва да има възможност за възникване на някаква форма на живот. So these are the three planets which theoretically could have forms of life on Earth. Ето тук един модел на друга звезда с така наречената living zone, т.е. зона на живота. This is another model of a star with a living zone. Горе сме ние, а долу звездата има две планети, една малка и една голяма. We are up there and beneath there are two planets, one small and one big. Така че от гледна точка на някъде да има условия за живот, вече имаме възможности. So from the point of view of the existence of living conditions, there is chance. Значи това всичко да промени стратегията на програмата SETI. This all changed the strategy of the CETI program. Ако ние слухтяхме наляво и надясно в Вселената, If we were listening within the universe, сега вече ние имаме определени мишени. Before, now we have targets already. Сега вече можем да гледаме и да слухтиме и да чакаме от някъде да гугукне някой. Now we have specific places to observe and to wait for a signal from. Тук на тази картинка Here, аз просто съм показал това, което е станало на нашата Земя. You can see I have tried to display what has happened on planet Earth. Значи ние считаме, че където има вода, we think that if there is water, може да възникне форма на живот. There could be life. Значи на Земята са възникнали официално три форми на живот. So there have been three official forms of life. Всяко от тях е създало едно крило. Each of them developed a branch. Значи ние имаме бактерии, които са разпространени навсякъде. And all three branches are bacteria, which are everywhere. Средата са гъбичките, които са много странни, защото гъбите са също имат някаква форма на интеракт, т.е. на взаимодействие. Archaea, that is the fungi, and they are very bizarre, very interesting, because they have a form of interaction. И накрая са клетките с мембрани, с ядра и с органели, които сме фактически ние. And on the right hand side you see the branch of the cells with their nucleus, membranes and organelles and we belong to that branch. Това го показвам, защото трябва да се има предвид, че в различни условия, в различна газова среда, различна гравитационна среда, I'm showing this to explain that based on the environment of the different gases, based on the gravity, температурни режими и така нататък, and depending on the monosome temperature, само тази схема може да бъде коренно различна. We can have an entirely different display. Тоест може да имаме бум на бактерии, бум на гъбички, бум на другите форми. So bacteria could be prevailing, archaea could be prevailing for other forms of life. Това са моите учители, с които аз между прочим се гордея. These are my teachers whom I'm proud of. Тук е моя учител и втори баща Зелдович. My teacher, I would call him a stepfather. Това е фактически от лявата страна, ниският. Академик Шуняев е от дясно и в средата е академик Сахаров. Шуняев, the academic is on the right hand side and in the middle you see Mr. Сахаров. Аз съм горд, между прочим, че много се научих от тях. And I'm proud to have learned from them. Това е моят учител. Това са хората, които между прочим поставиха основата на извънземния разум. And those are the people who put the foundations of the research of extraterrestrial intelligence. Имах щастието да уча в този университет и с тия тримата да работя. I was lucky enough to be able to study in that university and work with those three people. С член кореспондент Шкловски. With Шкловски. С моят приятел Кардашов, който създаде схемата за извънземните цивилизации. With my friend Kardashev, който е още жив и ръководи голям прибор.
schema, the system of extraterrestrial civilizations. И с Карл Сейган, който е на горната снимка, заедно за школото. And with Carl Sagan, who is here, up there, together with Shklovsky. Кардашов създаде една схема, която между прочим изключително важна за нас. Кардашов actually introduced a scheme which is very important to us. За да имаме представа къде сме ние и къде са те. And it allows us to have a vision of where we stand now and where it is stand. Тук говорим за космически цивилизации. Ние сме много далеч от там. We speak of extraterrestrial civilizations here. We are very far from reaching this point yet. Ние сме даже далеч от яслите, май. We are not in nursery yet. Първата цивилизация, която е най-ниска, на която може да хвърчи и да освоява космоса, се нарича цивилизацията на планетата си. The first civilization which can actually explore space is the planet civilization. Това е цивилизация, която може да управлява процесите на планетата си. This is a civilization which can actually manage the processes on their planet. Това е цивилизация, която владее енергетиката на планетата. Civilization that has mastered the energy on that planet. Ние сме поне по някои изчисления групи на 500-600 години от там. And we are 500-600 years away from that point now. И ако не смениме посоката, май се удалечаваме. And if we do not change direction, we are only led astray even further. Втората е тази, която може да управлява звездата си. The second stage of civilization is a civilization which can manage their star. Какво означава да управлява звездата си? What does it mean to rule, to manage a star? Това означава, че може да ползва енергетиката на звездата си. It means to be able to use its energy. И третия стадий, който със сигурно боговете там, които ние ги считаме, това са те, които управляват галактиката. Probably the civilizations of what we think now are gods, and this is civilization of which can manage and rule their galaxy. Така, значи ние стигнахме до така наречените наблюдения на извънземни. So we came to the so-called observations of the extraterrestrials. Значи ние стигнахме до това, което ние в момента наричаме НЛО. We came to what we are currently terming the UFOs or UFOs. Тъй като това вече ние считаме, че те летат около нас и може би те искат да контактуват с нас. We believe that such UFOs are already circling planet Earth and perhaps trying to establish contact with us. Моите гости ще покажат факти, които са много по-атрактивни от това. My guests will show you facts which are perhaps a lot more attractive than that. Така. Значи един от другите проблеми е това е как ние да използваме и аз тук съвсем кратко ще се спра на един друг феномен, който ние се сблъскваме като предполагаем извънземни. One other issue is how we can possibly make use of, and here I will briefly dwell on another phenomenon in the quest for extraterrestrials. Това са така някакви житни кръгове. These are the so-called crop circles. Това не е някаква нова идея. Да се използват фигури за комуникация. Using visual figures for communication is nothing new. Значи в историята на човечеството съществуват такива идеи да се правят такива неща. There have been such ideas in the history of mankind of using visual images to communicate. Да се палят огньове във вид на фигури, да се изсичат определени неща в гората. Lighting bonfires in the shape of certain figures or cutting parts of the woods in order to give a certain shape to the clearing. Да се покаже Питагоровата теорема, че сме много умни, че сме на Земята. To show the theorem of Pythagoras as proof that we are so smart here on planet Earth. Житните кръгове, това е един феномен, който се наблюдава систематично се изследва в последните 40-50 години. Crop circles constitute a phenomenon which has been extensively studied over the past 40 years. Но аз мисля, че и то съм убеден, че житни кръгове са наблюдавани много отдавна. But I have no doubt in my mind that crop circles have been observed a long time ago. Значи в
Приказките на Русия има конек Гарбунок. In the Russian folk tales there is the character of Пеньок Гарбунок. Който през нощта, докато хората спели, той тъпче от поляните. This is a guy who would wake up in the dead of night while everybody was asleep and trample over the cornfields. И сутринта хората се виждали изпотъпкано полето. And in the morning people would wake up to see their whole cornfields trampled underfoot. При нас съществува легендата за танца на самодивите. We have the legend in this country about the dance of the fairies. В Англия съществува хорото на дяволите. In the UK you have the devil's dance. Значи хората са ставали и са виждали полето изтъпкано, но не са могли да възприемат фигурите, които са били нарисувани, защото от височина 1,80 м. People would wake up in the morning and would see that their crops have been trampled underfoot, so they have been crushed, but from the human-sized height they couldn't see the shape in which these crop circles. Тази височина не е възможно вие да видите едно футболно поле, какво е нарисувано на него. From your normal height, which is about 6 feet, you can't see the shape that is trampled over a football pitch or something to that. Ето защо аз считам, че тези кръгове не са за нас. Therefore, I believe that these crop circles are not intended as messages to us. Това са начин на комуникация между различни извънземни, които за наше щастие или наше нещастие фърчат около нас. These are means of communication between different extraterrestrials who, to our fortune or misfortune, are circling planet Earth. Това са различни форми, които съдържат определена информация. Много пъти се изчитал, че това е за нас. These are different shapes of crop circles which contain supposedly different kinds of information. Many people lived under the delusion that this information was addressed to us. Много е хубаво, защото много пророци го използват. It's nice though, because many prophets use this to their advantage. Те гадаят по тях и такива едни черни неща изрисуват. They use them as tea leaves or reading cards or whatever, and they paint some black pictures on the basis of what they decipher. Няма да забравя 2012 година колко имаше такива кръгове. I won't forget back in 2012 there were so many of those crop circles. Разчетени. And they were ostensibly deciphered. Ето ви ефекта, който става. This is the effect that we arrive at. Значи това е истинските житни кръгове, не тъпканите. These are the real crop circles, not the ones that were formed as a result of trampling with feet. Някакво поле много бързо парва житата и ги деформира. There is some kind of a field which very quickly scorches the crops and deforms them. Аз го наричам китайска кухня. Китайска кухня. I call it Chinese cuisine. Защо? Защото в китайската кухня може да пустите сладолед в тигана и да го извадите без да го стопите. Because in the Chinese way of cooking, you can drop a scoop of ice cream into a frying pan and pull it out cooked without melting it. То е парнато, но не е убито. It is scorched without being killed. Растението продължава да расте. The plant keeps on growing. Ето ви различни ефекти. Тук между прочим е един филм, който е записан. Here are different effects. By the way, there is a movie here, a video, но няма, which has been recorded. Няма да смея да го пусна, ще блокира. But I wouldn't dare play it to you because it may get my machine step again. От едната страна, от дясно, е полето и точката вите, което лети там горе, което през цялото време започва да рисува този кръг. On the right-hand side is the field and you can see a dot which is floating in the air above it and it keeps drawing this crop circle all the time. Това е, може би, от малкото реално заснети кадър, как възниква. This is one of the very few known photographs of the way these crop fields actually emerge. Това е феномена, който аз наричам Чибълтън. This is a phenomenon which I call Чибълтън. Това е нещото, което може би единствено изпратено до нас. This is the only thing which perhaps was addressed to us. 2000-та година. In year 2000. Запомнете тая дата. Remember this date. Защото това е 26 години след писмото ни от Аресиво. This happened 26 years after we sent the message from the Arecibo Observatory.
До обсерваторията Чибълтън се появява тази рисунка. And this sketch, this pattern appeared next to the Chipotle Observatory. Никой не може нищо да разбере, но както обичайните, много сложни и така нататък. Nobody can figure out what this is about. As usual, it's very complex and so on. Следващата година обаче, on the next year, however, до обсерваторията се появява нещо странно. Something very odd appeared next to the observatory. Лице. A face. И втори житен кръг, който съдържа информация, подобна на писмото от Аресимо. And another crop circle, which contains information very similar to the message from Аресимо. Много подобна, но и много различна. Both similar and different. Тази картинка има следната информация. This image contains the following information. Която е малко по-различна от нашата. Slightly different from the one that we sent out. Това е нашата. This is ours. Това е тяхната. And this is theirs. Значи в така наречената органична молекула, in the so-called organic molecule, вместо въглерода е поставен силици. Instead of carbon, we have silica. На биолозите е ясно, не е ясно добре, че силицият е доста добър аналог на въглерода за присъздаване на така наречените органични молекули. Biologists should be aware that silica is a very good analog to carbon in the structure of the so-called organic molecules. Техното ДНК е с три спирали, нашето е с две. Their DNA has three spirals, ours has two. Вместо човечето, което беше нашето, instead of the little humanoid that we sent out, тук се появява едно с голяма глава, да наричам главуник. We have little guy with a big head. I call him the big head guy. И другото, което е, че вместо двете, едната планета, която е тях нашата Слънчева система, защото ние имаме една планета около нашото Слънце, ето там долу е показан Слънчевата система. In place of a single planet around our solar system that we have shown, те извеждат три. They identify three separate planets. Три планети се въртат около тяхната звезда. It appears that three planets are circling their star. И другото, което е, че отдолу се появява тази картинка, която предишната година се е появила, този странен обект. Another thing is that at the bottom of this image we have the same pattern which appeared in the court field the previous year, this very odd object. В нашата картинка е поставен радиотелескоп долу. In our image we have a radio telescope which is depicted at the bottom. Това означава, че в тяхната картинка това е тяхното средство за комуникация. By analogy, in their pattern, in their image, this is the respective means of communication. И другото, което е шокиращото, and another shocking fact, числото на жители на техните планети, 22 милиарда. The number of inhabitants of their planets, which runs up to 22 billion individuals. Въпросът е следният. Ние ако стигнем 9 милиарда, сигурно ще стане катастрофа. The question is that if the Earth's population ever reaches 9 billion people, this is going to cause a calamity. Значи те са прескочили Рубикона с изхранване. This means that they crossed the Rubicon in terms of their capability of feeding themselves. Ето ви нещо, което също ние ще научим при един контакт бъдеш с тях. Here is another trick that we are bound to learn from a future contact with those people. И последното от тази картинка е, and the last thing about this image, че сигналът е дошъл за 26 години. That the signal took 26 years to arrive here. Въпросът е, значи нашия се стигнал сигурно за 26 от тях. The question is that probably it took 26 years for our signal to reach them. Значи по разсъждавайки, значи те се намират на 26 светлинни години от нас. So if we extrapolate, they should be located some 26 light years from planet Earth. Но те са отговорили по друг начин. But they responded in a different way. Ето защо в момента в така наречената програма SETI се започнаха да се прислушват звездите в на разстояние 20 светлини години от нас. This is why within the framework of the so-called SETI program we started listening in to stars that are located about 20 light years from planet Earth. И това се появява на следващата година.
this is what appeared next to that observatory on the next year. Вижте, там е, това е до радиотелескоп, радиоастрономи и така нататък седат учени. You see that this is happening close to a powerful radio telescope with astronomers doing 24/7 shifts there and listening in to the universe at all times. И колегите казват, ние през нощта нищо не сме видяли. And the colleagues say, we saw nothing in, during the night. Значи някой го прави специално, за да го видим ние. So this means that somebody does this in order for us to see. И най-интересното, че в този диск, който е долу сложен, and the most peculiar thing is that within this disk that you see, използване нашия чистен, така наречен език ASCII, they used our numerical code, the so-called ASCII language, на който е написано не им вярвайте, на тези, които ви лъжат. And the message here is do not believe the crooks that are trying to cheat you. И горе е този главоник. And you again have the big-headed guy in the top picture. Okay. Това са по-натък. Това са някои от житните кръгове, които ние не знаем за какво представляват. Вижте колко комплицирана и колко сложна информация съдържат тях. Ние ги тълкуваме по много различен начин. These are crop circles that we cannot figure out what their intended purpose is. They look very complex, very complicated, sophisticated and supposedly they contain information which is well impossible for us to decipher. Аз мисля, че именно за това, това са информация за тях, за тези летат, които летат в Слънчевата система около нас. Therefore, I believe that this information is not intended for us, it is intended for the guys, the creatures that circle, that orbit planet Earth. Вижте какво чудо е там, значи от информация, кой какво е писал. This is really an amazing piece of, imagery and supposedly it contains very sophisticated information. Така че ето ви, те контактуват помежду си. Ето ви, те летат около нас. Те съществуват. So, така че again we have evidence that these people, whoever they are in contact amongst themselves, they communicate as they orbit the Earth. Всичко това доказва, че те имат информация, която е много надвишаваща нашата. All of this comes to show you that they have information which is far superior to ours. И аз искам да завърша с едно много интересна картинка, тъй като ние всички се занимаваме с това нещо. Те първа ни предстои. I want to finish my talk with a very interesting image, something that we have all been dealing with and we are yet to start doing this. Ние дори не виждаме и върха на този айсберг, но ще го видим. We cannot even see the tip of this iceberg, but one day we'll see it for sure. Благодаря.